ви дава, дека одите да илядите и да имате по-добър живот. А сега да вземете целият Радомир да ви колите, да прогоните лошотията, за да дойде по-добро за вас, за нас и за народа. Добре сте дошли! Здравия да ви бие по глава! Колко здравец у планината, толкова здраве от тая къща, от тая дружина. Да са живи и здрави младите, да се плодят, да се множат, да се веселят като титка у градина, да са високи като планината, да са широки като полето. Сега че ви даруеме с парче сланина и бучка сирене, капка по капка сбирано, през цепка цедено. Колко капки са капнали, толкова ягнета близнили, толкова яренца троили, а овците ги покрили. Ха сега на здраве, дружина! Добре сте дошли! Честита ви радост, да са живи и здрави младите, да остареят и обелеят. Добре сте дошли, суровашкарие! По първи петли съм станала да ви приготвим дарове. От Илани изгонихте злото от къщата. Надеваме се тая година да е по-добра. Я че ви посрещнем с тая погача за берекет и тая сребърна пара за здравие. А от торбата съм турила месо, сланина, боб, ошав. Суровакайте ни, ама не правете много бели. Ланската година ни беше много арна. Родия ни се 5 телета, пун куп ягнета, а папуйки, гъски, кокошки, пройоси не знаеме. Само не правете бели, от Илани ни откраднахте най-убави огащат петел. А па защо ви беше кутрето? Та кучката 2 дена ви, дока се прибере у дома. Добре сте ни дошли, дружина, па я направете една сватба, отвънка от дворо. Оти имаме момие Евгения за женитба, да има любов, плодородие. А сега да венчаваме младите. Дело попе я тук. Господ здравие да дава на кмето на Радомир, на семейството и на всички, на организаторите, всички, които са дошли на събора. А сега да венчееме младото семейство. Боже Господи, който си на небесата, дошли са при нас да се венчаят Твоите раби, Василка и Василчо. Венчавам Василка за Василчо. Василчо и така да укреших ги, няма значение, поне са много убави и двата. Господ здраве да им дава, да приемете любовта на гълъбите, да се роите като мравки у мравуняк, да се кокорите като кукурек под снег. Амин и берекет и по стока и по вас. Дай Боже за многая